това ми харесва, че аз контролирам нещата. Аз знам какво да правя, как да го направя и всеки изминал ден се усъвършенства. Асен печели 6-то място в конкуренция с 70 заварчици от цял свят. Заедно с още двама българи получиха отборно 4-то място. Били са най-бързи и работели доста качествено. Критериите бяха, да кажем, два типа. Геометрични размери на заварачния шеф, както и вътрешни несъвършенства на самия заварачен шеф. Колко се издава шива нагоре и самата декорация, какъв е смисъл последния шеф на заварката, да не е много разпилян и също, което да бъде красив. Оказа се, че у нас има само 2 техникума, които учат на качествени заварки. Професионалистите не стигат, въпреки че професията е много добре платена. От 600-700 лева да стигне дори до 2000. Много зависи от това какво се произвежда. Дали са някакви отговорни конструкции, като съдове под налягане, или пак просто парапети. Следващото състезание за родните заварчици е до година в Германия. За тогава се надяват да станат добри, като тазгодишните шампиони – китайците.